Хора, аз съм Дейни и днес ще играем с едни мои приятели на Forsaken. Ето го е един мой приятел, Cool Kid. Добър ден! Как сте? Абонирайте се! Да, ето това не е пичагата, ето го Cool Kid. И Хрис. Това са моите двама приятели. Кажете здрасти. Здрасти! Чао! Християн. Флопата се нарича Християн, да това Cool Kid Стефан. Ти спеш ли? Викаш. А това се казва Дени! Знам, това е моя канал. Ето малко е сега. Колко струва това малко? Бъгнах се. Хора, аз съм на тайното място. Дени, ти сигурен си, че ти... А? Сигурен си, че ти чуват? Слушава Да. ли се? Не. Окей. Да, не, може би, май. Какво последва? Не съм за слушалки. Аз усещам, добър. Да, Cool Kid. Се купи Cool Kid. Аз съм всеки сървайвър. Да, той е. Почти всеки герой се на X1 X1. Хора, аз съм Феликс скинал на full time. Чекай, забрах се да свали герой, че едно господи. Тя ще бъде нормален скин, който си използвам. Аз съм Тускар. Марсиан, не греш с? Не, няма. Хрисе. Аз ще бъда при човеци. Никой нищо не чува. Чай, Дени, следваме бързо! Сега идвам. Как му ще ме видят тия хората? Върнах се. Не говорете никакви звуци. Защо има двама с скина на Куки? Чакай малко. Аз съм истински. Ето го. Някакъв unlock клоун. Не, аз съм истински. Не си кушай. Имам бит, Стефан, не съм това пота. Сега почваме. Джейсън. Кой е? Аз съм Феникс. Стефан Коста. Искаш да чай, иди. Това е Хрис. Кой е друг? Виж, защо мога на Хрис, пък не мога на тебе? Можеш, с който е най-близо. Не може. Само, че Хрис беше по-близо до Стефан. Заради това. То го слага на по-близко до теб. Директно за тебе. Доброто рай. Миснах. Добре, ето го Скелс. Ще ми Survivor, но текстът Гарит, аз съм Шанс. Чай, сега ако отида при Хрис се работи, аз направя ще. Или при ето е, страни. Айде ми работи, аз ти тази не ми дава. Я просто с Хрис. Има ето това. Значи на Tool Time не ти дава. С Tool Time не става. Да. Защото не има да живота. Искам да трябва
е безполезен. Ей! Кока-кола е спума! Добре, какво? Той беше бяга от мен! Ти брат ми ще бije. Това човек ще бие да ще лески. Оста, фото. Не съм останал. Хайде оцелим в гърба. Хора, стънах го. Фриз, крия се за тебе. Аз Ако ме намери. не казвам. Ето ти не ми да пък на Хрис веднага ме даде. Да, на този начин не може. Сега не мога да спроси. Жалко. Ще се куя първината идея. Виж, оцеля. Аз сега и докато го Оцели го. не мога! Не ми се наредила. Колко време кулдаун имаш? Стефе, колко ти е кулдауна? Не се изпитам. Колко ти е кулдауна, Стефане? Не знам. Чуй, това е без вяра, Айде, има втори живот. Има втори. Ей, обозо, костал е. Кук. Фриуин. Това е най-лесната победа в света. Еби само един човек. И се спря. Скъде крайня? Не знам са шотландски. Кейс. Не, Стефа играе с тултайм. Никой нищо не е чул. Аз съм шапкалецки. Шапкалецки. Ей, Шапкалецки, какво правиш? Кой ще е следващия килър? Шутколецки. Няма да съм аз, защото съм си изключил фаза. Няма да съм и аз. Просто мразя Ейсън. Мразя го. Ами също ще ето на душаци, той е буклук. Кой? Аз съм! Обаче... Ама ти колкит ли си или 1x? Не, аз съм Джон Дол. А Стефа иска... Моля да си тимнем. Със сигурност не. А Стефа е... Тим? Томес. Стефа е тим? Добре, не тим. Това е Христин си. Щом бягаш, да не съм аз. Не съм бил аз. Защото аз не си тръгвам от килера, без да съм се опитал да ме хилна. Ако ме набилите, да? Нека взем зоната. Че другия шедлецки се опитва да направи пъзела, но той сам се го смени. Да, може да смениш пъзела. Стефа, ти мене ли искаше да убиеш? Обаче, много тъпо ме беше, много тъпо. Преди малко като излязах, тръгнах право напред и ти мега тъпто ме подминал. Искам за 20 секунди от тайна, да? Стефа, махай се! Аз си имам през Стефко. Стефане, махай се! Християне, ти толкова тъпи си. Кой умря? Не съм. Аз. Стефане, мразя те, задето ме уби. И защо мен, бе? И защо точно мен искаш?
ще те репорт. Защото ти би следвало съм много за тебе, да знаеш. Фризер. Не искаш ли време? Опа! Бил удар. Така, бързо. Дай на 1%, човек. Ти не умря. Да. Не пише, че 1%. Добре, аз умрях. Добре, аз умрях. Стъпи върху това. Май. Как така съм на 1%? Какво ти ли си? Да, пас. Това, Хрис, мога да попитам Защото търсим хъглески. Що го право? как така съм бил на 1%? Като буквално бях умрел. Всеки, че ме изпраща в небето. Благодаря, че. Флопът е на 10%. Спектейтел. Човек, той може да види сам. Да, не съм злети, не съм теб. Ей, Това не хитна. Как? Не хитна. Хитбоксът беше там преди. Не, да, естествено, сервер лайф, какво друго? Хрис, аз те спектейтел. Този сервер е апдейтед, не с моята версия. Стефане, умри! Умри, Стефане! Не искам. Това бях аз. Хали нов сервер, човек, този сервер е на по-стар. Айде, спри да лъжеш! Да! Тупа ли се? Колко трябва? Не, ти се зле. Не ти зле. Ти кой е зле според тебе? Той човек ти се оплаква или аз? Човека де се оплаква, според мен. Хрис, защо си? А, не, чакай, това ти ли? Стефа има някакъв на 1% деца хелче. Тебе. Що не съм пишал дейтец? Съм пишал дейтец. И какво значи това? Не, това ще ви е новата версия. Дано това да оживее. Работа на мен, що не ми лаги? Не. Не, моето. Не! Добави ни се още една минута. Ах. Ако те оцелее 50 секунди е най-добрият човек. Е по-добър от Стефан, ако оцелее. Аре, Шадлецки, бягаш! Не, той умря. Шадлецки умря! Ти още ли в времето? Да, бе. Но ти май забравя за хората. Да, цяло забравих, че си в видео, хора, извинете. След тази игра искам да ви покажа какво ще купил. Какво направиш? Ще купя нещо. Косо се нещо или куки? Куки. Куки-ки-ка. Купя Хрисимон, това е много Кой е то?
Крокодила. Това е... Не е Хрис. Крокодило. Това Хрис ли е? Да, съм аз. Коста е Хрис колко? Стефан, ти кой си? Според тебе кой друг да е? Аз съм Тав. Значи това е Стеф. Стеф, кукилки да знаеш. Помощ, мини куките ме гонят. Мини куки. Написа какво ти трябва. Там не ти прави бакшот, Окей, ама по-близо до мен играем ние. Ей, хората да ги чуват. Да. Хора, ще се опитам да го докарам тук. Куки да идва. Айрес. Тебе. Що занимаешь? Така да ми това. Да, ми дайте. Кажем, хора, аз имам втори живот вече. Герой се казва Тултан, защото има 2 живота. Аз имам втори живот. Аз имам втори живот. Аз. Имам втори живот. Аз съм на 40. Сега, кой е това? Хрислев. Това си флопа. Флопа. Медкит, Стефане, може ли? На 26 съм. Дева, моля, медкит. То не ме забеляза как. Айде, winner! Free win. Пишете ми на този бос.
съм жут кораби в Battle Royale, бе, брат. Хора, аз съм Елиот. Аз съм Елиот. Окей, аз съм Елиот. Купих си скин на Елиот. Не, ето много ме кефи. Аз съм вашия хелтър. Бори да не ми джойна, да не ни джойна. Бори, ако видиш някакъв вандал, дети като пицария мен, какво става с него? Ако видиш някакъв пич направен от пица, аз съм. Това ти ли си? Ти ли си камък? О, Коста, Юли, ето ме. Ела върху пицата. О, ето те, Марио, Коста, Марио. Аз съм пица гайо. Ням. Това е мой. Аз хвърлям пици. Елате на замъка, Ето, тук може да избягаме. Как се телепортваше? О, Юли, какво правиш? На колко хелт? Юли, като станеш на малко ми кажи, идвам с пица. Да ти хелтна. Това е много силно. Хора, който е на малко хелт, да ми каже да го хелтна. Бей, това напомня ти на друг сезон 3. Това кой е? О, Юли! Коста, Юли? Ако някой е на малко хелт да каже. Бягах там при Paint, оня диамант. Нали сещате на мапа, че има един диамант от Майнкрафт? Има един диамант от Майнкрафт на мапа. На този мап. Така. Бро, Хрис как не умря? Хора, елате при уния гигантски барели. При уния гигантски варели. Хора, елате при уния гигантски варели. Стефане, знаеш къде са уния варели, нали знаеш? Хора, ако някой бъде ударен от чудовището, ми изписва. Изписва ми, ако някой е ударен от чудовището. Не, Юли умря. Юли, препоръчвам ти да си купиш Tool Time. Аз съм Селия в момента. Я знам. Мога да хелтвам хора. Да, бе, да.
Марио жив ли си? О, мага, Марио е жив. Марио е жив. След 9 секунди, ако някой умре, е най-големия бот. Който умре е най-големия бот на света. Айде. Това може... Yeah! Winner, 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 winner. Какво ядето микрофона си за Бога да питам? Кой си навлял микрофона в устата и дъвче нещо? На мене си навирай микрофона до устата, брат. Чувам така. Бори, ти защо лесно? Хора, нацяло забравих, че снимам видео. Айде, почваме! Юли! Май, може да си купиш меч от него. Ето. Юли е гонеща. Хора, аз съм Елиот. Хора, има двама Елиота до мене. О, Стефа, това ти ли си? Да, тук е. Аз съм Елиот. Поста. Виждам килера. Чакай. И там в жълто. Значи виждаш Юли? Да. О, майко, гледам. Аз съм за Юли, той още не е да почва да го гони. Виж как се тръгва там. Бях точно за Юли, той не видя. Този сезон хора буквално всички оръжия имат безкрайни патрони, да ви кажа. Ей, там ще ти даде един чест, влез вътре. Не там, за теб. Там, нормален ли? Не знам, май трябваше да има. Юли, ти кога уби Гейст? Кога уби оня от военното кръжение? Юли, ти защо гониш Two Time? Да не би да искаш да убиеш Two Time. Какво каза за Юли? Хора, аз хелтнах някой. Айде! Имаш меч? Не, Откъде го взема? имаш тук един пал. Айде, лайтсейбър! Какво правят силите? Я пробвай. Някой друг. Я пробвай. О, ей така, задръж. Ей това, иначе ей това. Добре. Ей това, какво става? Но си електричество ли? Тя се кавичи. Това е мега ясно. Юли, ти как не ме видя? Бро, аз се заплах към телевизора, защото Мартин играеше и взе лайтсейбъра. Извинявай, Юли! Не, няма извинявай, Омар.
Юли, Стефан, бягай! Бро, заплях се към телевизора и не си видях телефона. Бля, гаргите, бля. Брат ми са ми изтървали по главата. Мама каза, че 100 пъти на ден го е пускала по глава. Юли, какво ще кажеш за Тим? Юли, какво ще кажеш за Тим? Да, Юли, не искаш да знаеш какво става като той килър. Ужасно е. Дабъл джъмп, моля. Да, има. Има дабъл джъмп. Юли, не искаш да знаеш какво е като Стефан е килър. Добре, Стефане, махай се! Дабъл джъмп. И така. Не ще го бия това малкия. Нега. Нега. Нега си малкия. Дабъл джъмп. Хора, аз я спестявам за това бол. Хора, мисля това да е от видеото. Само да сте се забавлявали, да ви е харесало. Чао!